Добър ден! Топлото време, на което сме свидетели, носи със себе си и нещо не чак толкова приятно. Запрашаване с пустинен прах от пустините на Северна Африка. Виждаме, че в неделя и в понеделник се очаква концентрацията на този прах да е така по-значителна в Западна и конкретно в Югозападна България. Но пък трябва да се успокоим с това, че температурите остават сравнително високи. Днес след обед се очакват стойности на термометрите от 18, забележете, до 22-23 градуса. Облачността към този час почти на цялата страна е минимална, обаче до вечерта от запад на изток тя ще се увеличава. Дори е възможно в някакви незначителни количества, в някои западни райони, предимно около планинските масиви, да превали, но съвсем слабо. Денят със сигурност ще е ветрович, ще го усетим този вятър в часовете, които следват. След обед обикновено той е с най-силни пориви. Северно от планините и в източна България се очакват скорост на поривите до към 80-90 км в час. Така или иначе, топло време. Иначе, утре наблюдаваме развитието на средиземноморски циклон, който със сигурност ще направи времето много неприятно в Италия и в Гърция. Но у нас няма да усетим цялата му сила. Денят ще е облачен на цялата страна през утрешния ден. Но валежи ще има единствено в Западна България. В Западна България около планинските масиви и около планините в Централна България. Валежите не се очаква да са особено значителни. Няма да става рязко студено, напротив, вятъра утре ще е по-слаб от днешния, температурите от 13 до към 18 градуса. Ако тези дни сте някъде по планините, днес ще е по-приветливия ден със сигурност. Утре се очаква да превали дъжд в почти всички масиви на Западна България в незначителни количества, а снежната граница на този етап остава много високо над 2000 метра, така че сняг се очаква само по най-високите върхове в рамките на утрешния ден. Температурите утре от 1 до към 7-8 градуса в планините спрямо над морската височина. Понеделник ще има отново валежи, отново в югозападната част на страната. Вторник и сряда се очертават спокойни дни. Вторник след мъглите сутринта ще има слънце и то доста. Срядата, макар и облачна, все пак ще е с поносими температури. Въобще, ако погледнем температурите до петък, когато започва метеорологичната пролет, температурите се остават в този пролетен диапазон с леко захлаждане с някой друг градус в понеделник и във вторник. Такова ще е времето.